готов ли си, монстърче? Готов съм. Айха ма се чарове. Ужас, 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 срамен позор. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е монстъра и добре дошли в днешният клип, където ще реагираме на проблемите на високите хора. Реално аз и монстъра нямаме такива, защото аз съм към 1.72-3, а той е около 1.60 и колко беше, чакай. Е, говедо такова, 65. Свършете върху камбанка. Освен това, не забравяйте, че ако искате още такива клипове, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сликте всеки ден. Също така може да използвате промокод. Хекс 19 за 10% отстъпка на продукцията с ОМБГ. Много добро начало. Направо топ. Това не знам как се нарича, но да речем бинокъл. Този пич е решил да го използва. И така, както виждате, му се е наложило да направи почти шпагат, за да може да гледа без да си пречупи гръбнака. Та, аз си мисля, че ако монстъра трябва да го използва това нещо, той реално дори ще трябва да се качи върху това. Изсъхни, бе, по мярка ще ми е перфектен. Ей, дали? Трябва да пробваме някой път. Такива в София има, между другото. Не съм гледал дали има баш такова нещо в София. Има, има, има. Ще го намерим и ще го пробваме. На второ място, проблемът с ваните. Честно казано, тази жена, по ноктите разпознавам, че е жена. Доколкото виждам, тя се е излегнала тотално, като водата изстига до гушата реално. Така поне си мисля, защото иначе мисля, че всеки може да се събере във ваната. Та, по принцип, аз ако си седя нормално, без да се потапям до тук, се събирам целия. Но реша ли да се потопя, краката ми по същия начин стърчат. Така че тук не можем да бъдем сигурни колко висока е тази жена. А друг въпрос. А чакай, лад, брат, погледни каква илюзия се създава от това нещо. Все едно кръкът ти е подут. А, да, сянката, да. Мале, мале, имаме толкова високи снимки, че дори трябва да разширим, за да се вижда всичко. Ето я и доктор Монстърова. О, майко, това е все едно монстъра до Баткови Пресли. Едно към едно. Много ми харесва този, на къде си е насочил погледа и къде се пипа. Ау, настървила е зъбките. Майко мила. Обаче, забележи колко са му слаби кръчетата, човек. В смисъл, тя има по-здрави крака от него. Тя такава гледа да го измери точно, а той... Брат, като я гледам колко е малка, май няма какво да гледа толкова. Еми, аз това му се чудя. По-скоро присвива очи, за да види къде са. Да ги фокусира. Оле-ле, мале. Този пич как вижда какво готви, бе. Най-много да си запали ръката по този начин. Аз предлагам да питаме Пресли как готви по този начин. Оооо! Той реално може да няма абсорбатор. Не знам. Аз съм ходил у них, между другото, само че идея си нямам как му изглеждаше кухнята. Ама така като гледам, този пич готви нещо много вкусно, това ми прилича на палачин, какво ще кажеш? Бих казал ориз или сутляш, нето е едно от двете. Какво беше сутляш? Мляко с ориз. Брат, мляко с ориз му кажи! Е сутляш? Не, не, аз съм от хората, които му викат сутляш. Има двама човека на тази, има два вида хора на цялата планета. Тези, които викат на млякото с ориз, мляко с ориз, или тези, които викат на млякото с ориз, сутляш. Добре, хора, напишете вие от кои сте, как му казвате на млякото с ориз, защото аз сутляш го научих от монстъра, така че нямах идея преди това какво значи сутляш. Окей, това е доста често срещан проблем при високите хора. Честно казано, в моя блок мазето е наистина ниско. Не точно самото мазе, а по-скоро коридорът му. И реално, макар и аз да съм 1.72-3, и на мен ми се налага да се наведа поне с ей толкова, за да не си ударя главата. Представяте ли си, ако някой по-висок тръгне да слиза по тези стълби? В смисъл, той ще си откъсне главата просто. А колкото до този пич, той е холандец в Китай. Така че това е малко по-разбираемо, защото китайците са ниски. Всъщност, я да видим в интернет колко е средната височина на китайците. Стой. Та, току-що проверих. Средната височина за мъж китаец е 1.69, а за жена е 1.58. Монстър е,
Купувам ти билет за Китай, брат, оттам си намери жена. Не искам с дръпнати очи. Е, ти си с дръпнати очи, брат! Да, и затова не искам. What? Не съм с дръпнати очи, брат. Така изглежда, защото свивам очи, като не виждам. Без очила не мога да виждам и трябва да си свивам очите, за да виждам нещо. Аз не мисля така. Опуши и съхни. Китаец. Я вижте какво имаме тук. Мъж, който целува приятелката си, която е сигурно два пъти по-мъничка от него, доколкото виждам. Човек, що за мутант е този, или по-скоро тази е нисичка. Мале, тя е колкото телевизора висока, я погледни. Брат, остави телевизора, виж ходилника отзад. Да, наистина. Мале, за първи път виждам толкова ниско момиче на... Мисля, че средна възраст, мога да кажа. Поне 20 има сигурно. Ами 20... Между 18 и 25, кажи, защото виждам. Да, поменя. Точно. Брат, от стъпалото до коляното му е на мъжа е колкото целия крак на жената. Да, наистина. Мале, той ако се изправи от коляното до стъпалото и целия крак на жената. Въй. Нищо, поне ще му е удобно, права ще може да... Абе... Той реално как ще може да и се наслади на нея, като не знам. Тя ще му се катери като шимпанзе и на много места ще може да премине. Значи, по принцип е приятел момчетата да са по-високи от момичетата, когато имат връзка, но това тук е малко странничко според мен. Чак такава голяма разлика. Няма значение, нека се обичат хората. Окей, този пич е решил да не си мокри косата, само че дори и да е искал, той няма как да си я намокри, тъй като този душ реално му е до носа. Често казано, за първи път иначе виждам мъж да използва такава маска за косата си, защото обикновено жените не искат да си къпят косите всеки ден, защото това изтощава косите. Та, странно защо този си е сложил. Ти, монстър, е ползвал ли си такава маска някога? Не, дори не знаех, че има такива неща. Може и да не ползвам такава маска, но поне знам, че и на мен ми се е случило такова нещо. Кога и как? Супер нисък душ. Ти си попаднал в детски хотел според мен. И... Между другото бих отишъл, тъмън ще ми е по размерите. А, чакай, интересен въпрос, който сега се сетих. Ако отидеш в магазин, в детски магазин, ще ти станат някои от дрехите? Защото обикновено да. Момичетата, които са по-нисички, си пазаруват по някои от детски магазини. По принцип мисля, че имам детски дрехи, които ми стават още. Това е яко! Детските дрехи и дрехите за хората на моята възраст са ми буквално... Едните са ми твърде малки, другите са ми твърде големи и буквално нямам какво да обличам. Да. Всичко ми е твърде голямо или твърде малко. Ааа, това е гадно. Олеле майко, проблемите в фитнеса, когато таванът му е твърде нисък. Този човек или си е махнал плочата сам, или специално за уреда са махнали тази плоча. Но доколкото виждам, това е наистина голям човек. Васе, радвай се, че при тебе няма такива проблеми. Ами аз за момента не използвам тези уреди в фитнеса, така че дори да ги имах... Спокойно, достатъчно си мисля, че да не нямаш проблеми. Абе не съм толкова ниски. А, не. О, добре, че не съм толкова висок, защото тоя пич не мога да събере в колата си. Монстре, брат, ти ще трябва да слагаш отдолу книги, за да се повдигаш, а той трябва да си махне седалката и да седне на задната, за да кара. Това си е заводска грешка на Opel, аз какво да им направя? Чакай, това май не е Opel, не знам. Opel е. Не мога да преценя, не се вижда вулана. Това е 100% Opel. Хора, според вас, какъв е този автомобил? Може да напишете долу в коментарите. Майко, това изглежда ужасно, човек. Представи си, за не можеш дали... да отидеш спокойно на туалетна. Аз не знам дали е физически възможно да си огъне толкова врата. А, и още едно нещо. Може, когато е малко и така напред да става. Васе, тази туалетна на тебе ще ти е много помярка, между другото. Да, на мен ще ми е точно, обаче то пич го съжалявам. В смисъл, той по-добре да беше седнал като жена да се изпика, отколкото прав да седи. Това е мъчително. Ако седне върху тази туалетна, мисля, че ще я чу. Това, че е висок, не значи, че е дебел. Но не пречи, че е висок да го прави тежък, така че... Е, така е, да, колко по-висок, толкова по-тежък. Този му давам 130 кг, май. Защото хем е леко нацепен, хем е... Да...
Има си ги килцата. Хора, когато синът на Доналд Тръмп реши да го прегърне. Защо Доналд Тръмп? Виждаш ли носа и перчема на жената? Да. Зад врата на момчето. О, да. Мале. О, а откъде знаеш, че това наистина не е Доналд Тръмп? Аз да не би да казах, че не е той. Да. Като малък, той пич, майката го е държала с две ръчички, а в момента той може да я забие само с една. Абе, не знаеш. Това, което си мисля аз, е, че или баща му е супер висок, или просто това не е нейно дете. Ама то това е баща му. Ай, между другото, знаеш ли как разбрах, че това е Доналд? Какво? Виж колко е самодоволен момчеларото. И какво това? Еми, брат, спечелил изборите. Ето го и върхът на руското инженерство. Тесни рейсчета за повече хора, защо не? Между другото, аз съм се возил в толкова тесен рейс. И не чак толкова зле, защото когато си вдигнеш така краката, ей така, и някакво ти става супер уютно, и макар и да е гаден рейс, ти можеш да си заспиш в него и така да си поспиш целия път. Ако случайно някой, дето е 200 кг нагоре, влезе там, какво правиш? Брат, той не може да влезе! Той не може да влезе! Не, ще трябва да режат седалките. Може и това да се наложи. Хората, тук ще приключваме с днешният епизод, само че имам нещо важно за вас. Трима от вас, които напишат най-интересната случка с неща, които са им били малки или по-скоро те са твърде големи за тях, ще бъдат споменати в следващият клип. Също така, ако искате още такива реакции, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи и към канала на Монстъра може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.